Опезачаването на пътищата от републиканската пътна мрежа започна още рано тази сутрин заради ниските температури и снеговалежа, който намокри настилките. Пътя Стара Загора – Казанлък остана затворен по искане на областното пътно управление за 15 минути около 8 сутринта, за да може да се обработи заледен участък от 150 метра, съобщи директора Илия Златев. По републиканските пътища в област Стара Загора днес няма катастрофи и произшествия. 14 машини на фирма Залба са обработвали улиците на Стара Загора срещу заледяване днес до обед. На дежурния телефон не са постъпвали сигнали на граждани за критични участъци. Такива могат да се подават на телефон 0898-0460-273 за градската пътна мрежа. За общинските пътища телефона за зимна поддръжка на фирма PSI е 0882-988-437. 4 леки пътни инцидента са станали в Казанлък. Заради заледени улици няма пострадали.